Когато силата ми се докосне до земята, се превърна в магически амулет. Той променя маските, които хората са поставили за себе си. Онези маски, които за вас са част от вашата личност, но за мен са допълнителни формирования, с които се опитвате да бъдете приемливи. Там долу, под тях, живее сърцето ви. И колкото по-сраснали са маските с вас и вашата личност, толкова по-болезнено е да видите собствената си светлина. Но болката трае само няколко мига. След нея идва любов, сила, смелост, мекота, доверие, приемане, приятелство със себе си, с другите и със света.